Здравейте и добре дошли на всички в моя канал. Това, което ще правим днес, всъщност е един план за следващата 2024 година. И сега тук ще кажете, Анче, то е февруари месец, какъв план сега ще правиш? При мен нещата се случват малко по-бавно, тъй като аз съм от този тип хора, който се опитва да прави 1000 неща и ми е трудно да се фокусирам върху едно определено нещо. Затова ми трябваше и малко повече време, за да знам точно какво искам, да направя много ясен план за самата себе си и да се фокусирам в определените неща. Затова всъщност днес ще ви покажа няколко неща. Имам доста планери около себе си, но през последните години, колкото и да съм планирала, самия факт и неувереността ми в самата мен дори, мога да кажа, че са ми играли доста лоша шега. Докато сега мога да кажа, че съм доста по-уверена в себе си, знам какво мога и определено ще се опитам дори да надскоча себе си и да се предизвикам, излизайки от зоната си на комфорт. Сега първо ще ви покажа как ще си направя колелото на живота. Предполагам, доста хора от вас са чували за това нещо. Всъщност това е едно кръгче с 7 сфери, като 8 сфери. Като в тях влиза семейство, работа, пари, общуване, образование, отдих, хоби и здраве. Всъщност идеята на това колело е вътре от 1 до 10 да номерираме нещата, докъдето мислим, че са стигнали, като 10-ката е максималното, а единицата е минималното. Идеята всъщност е да работим върху тези с по-ниските цифри, за да можем да ги увеличим и да стигнем максимум до 10, което всъщност ще ни направи максимално щастливи и ползотворни за самите нас. Сега излизам от обяснителния режим и започвам да действам, като ще си поговорим днес и малко повече за Vision Board, за самите планове, ще ви покажа и какви цели аз самата съм си сложила, така че да се захващаме за работа. Така, аз съм готова с моето колело, като все още не съм написала вътре процентите в него, но нагледно ще може да видите общо взето кое докъде е. Аз съм на мнението, че винаги може още и това е причината да нямам нито една запълнена сфера до края. Но сега ще ви разкажа и малко повече защо. Започваме от семейството. Аз съм напълно окей с моето семейство, но за съжаление не успявам да прекарвам достатъчно време с тях, което всъщност за това и сферичката е запълнена някъде до тук. Общо взето ми се иска да успявам да прекарвам малко повече време с тях. Работата, аз съм един щастлив човек, защото имам възможност да работя върху свой проект. Като цяло нещо, което аз изключително много обичам и знам, че ще го развия. Но тъй като съм силно казано в началото, вече доста неща са готови. Общо взето остана маркетинга, но общо взето има на къде. В момента, в който започна да изкарвам стабилни доходи само единствено от нещата, които правя сама за себе си, без да имам шеф на главата си, тогава тази сферичка ще бъде идеално запълнена. Може би и за това парите всъщност са някъде ето тук, защото аз не мога да кажа, че не изкарвам доходи, че нямам доходи, но просто не са това, което искам, за да ми донесе максимално спокойствие. И съм сигурна, че то всъщност тези двете са изцяло свързани, така че съм сигурна, че работейки върху тази сфера също ще се изпълни повече и идеално всъщност ще се изпълни. Общуването всъщност беше не изненада за мен, че най-пълната сфера. Аз лично нямам проблем с общуването с хората. Напротив, това е
е нещо, което изключително много ме зарежда, което ми е супер приятно, но винаги има на къде още, затова съм си оставила още малко място. Образованието, тази година съм си поставила цели да науча няколко нови неща. Искам да науча нов език, искам като цяло да се предизвикам да науча нещо, затова съм си измислила едно предизвикателство, за което ще ви разкажа след малко. Почивката, така като гледам, е най-малко запълнената сферичка, тъй като колкото и да искам да си я давам, се нещо става и все ми е трудно да си давам почивка, но това ще се промени. Обещавам си, че декември месец сферата ще бъде пълна поне на 80%. Хоби, аз имам доста хобита. Като цяло танците са нещо, което е неизменна част от мен. Освен с народните танци, вие знаете, че всъщност не знам дали знаете, се занимавам и с латино танци, тъй като започнах нова работа. Вече ще преподавам народни танци на големи хора над 3 годишна възраст, като дечицата, разбира се, си остават. Реално погледнато се случи така, че съвпадна с часовете на салса и бачата, на които аз ходя, но сме се разбрали, че си оставам един ден за салсата, един ден за бачатата в моя седмичен график, за да мога хем да работя и да си практикувам професията, именно народната хореография, а също така и да не си оставям напълно салсата и бачата, тъй като ми се иска да си се развивам там, защото това е нещо, което ми доставя огромно удоволствие. И не само, като цяло имам и други хобита, които така казват, Ани ела при нас, обаче Ани не винаги има време за това. Това като намалим малко работата и по-скоро се науча да работя качествено, но за по-кратко време, и увелича малко почивката, в която да си практикувам хобитата, всичко ще бъде наред, тъй като при мен почивката да легна в леглото и да не правя нищо ме изморява още повече, така че това за мен не е почивка. И здравето, като цяло обещала съм си през тази година да обърна повече внимание на здравето си. Тук не говорим за здравословно хранене или спорт, аз си ги правя. Говорим за това, че съм си обещала да си направя доста повече изследвания като цяло за... Аз имам проблеми с щитовидната жлеза, ще следя много по-изкъсо. Имам проблем с зъбите, което благодаря на моята зъболекарка, която ми сложи брекети и ми видя сметката. Но за негативни неща не ми се иска да говорим. Може би някой ден ще ви разкажа малко повече за тази история. Но общо взето това е годината, в която съм решила да си подаря усмивката, за която винаги съм мечтала и вече работим по това. И накратко това е моето колело на живота в момента, като мен лично не ме притеснява нито едно от нещата, не ме притеснява това, че нямам изцяло запълнена сфера. Аз съм напълно наясно, че постоянно трябва да работя върху себе си, върху нещата, които искам да постигна, така че общо взето цялото нещо ме мотивира. И продължаваме с картата на мечтите, която все още не е направена, но е изписана. Тук шаренкото също е на почит, но общо взето ще си направя и визуална карта с снимки от Pinterest, като следващата седмица, ето ще издам нещо, съм ви подготвила да ви покажа всъщност мястото, където живея. Съвсем накратко, съвсем набързо, но тогава всъщност ще може да видите и моят Vision Board. Не само изписан, а и разпечатан. Аз си правя Vision Board от доста време. Като цяло много от нещата се изпълниха и този път, така че съм от хората, които супер много вярват в тези неща. Разбира се, работила съм по тези неща, но самия факт, че сутрин като се събудя мога да видя това нещо, някак си ме държи фокусирана върху тези неща.
И все пак манифестирането е нещо супер интересно и важно за мен лично. Така, общо взето, всъщност мога да кажа, че този начин на формиране ме мотивира едно момиче. Съвсем случайно попаднах на нейна клип в канала и в YouTube. И някак си дойде на точното време, на точното място. Така че благодаря й супер много. И нека да започваме. Всъщност това е 2024 година, която ще бъде годината на моите приключения, на грижата за мен самата, тъй като винаги хвърлям повечето си енергия върху другите хора и често се случва да забравям сама себе си, но това ще бъде годината, в която аз ще се погрижа първо за себе си и след това за другите хора. И общо взето ще бъде една година на сбъдване на мечти. Аз силно вярвам в това и съм сигурна, че ще се случи. Така, първата колонка, която съм написала, тя е така и доста голяма, личи се, е всъщност кариерата. Какво аз искам да направя? Искам да продължавам да развивам Slay Body Challenge, защото за мен това е една концепция, първо в която има супер много смисъл, супер много мога да помогна на други хора, което мен лично ме мотивира и съответно знам, че за да помагам на тях, аз трябва да се грижа първо за себе си. И за това и самата концепция, а и хората, които са вътре, ме мотивират толкова много да развивам и да продължавам там. Но благодарение на тази концепция аз си поставих за цел през следващата година, т.е. през тази година вече, защото е февруари месец, да помогна на минимум 50 човека да променят начина си на живот, да живеят по-здравословно, да се харесват повече в огледалото, защото знам какво е да си от другата страна. Искам да развивам бизнеса и екипа си, тъй като аз вече започнах с това нещо. Още януари месец успях да помогна на човек от екипа си, да мине ниво, да се развива, да работи с клиент, което за мен е супер ценно. И всъщност ми показва, че имам качествата за това нещо и съм супер щастлива. Друго, което искам да направя е да развивам личния си бранд, именно разкажи ми спомен. Някаква част от вас знаят, други може би не. Реално погледнато започнах да развивам свой бранд. Разкажи ми спомен е идеята му, всъщност е да запазим спомените си и да запазим спомените на нашите баби и дядовци, да запазим своите спомени и да ги предадем за в бъдещето. Като ще ви разкажа малко повече за това след малко. Общо взето съм си поставила за цел, че искам да достигна определен брой последователи в социалните мрежи, тъй като това е нещо, върху което аз самата работя вече от януари месец, по-засилено. Има резултат, определено. Виждам както покачване в броя на последователи, така и на ангажираност на хората. И това всъщност ме прави супер щастлива и супер мотивирана, въпреки достата работа, която трябва да направя, за да продължава да се случва това. Имам 3-месечен план за YouTube, Instagram и ми се иска да стана малко по-активна в TikTok. Общо взето да достигна до максимално брой хора с продуктите от личния си бранд. Доста хора знаете за книгата, само че книгата е само началото. Като цяло знам, че чрез книгата запазих свои спомени, а моята цел е да запазим вашите спомени. Така че ще ви изненадам и с други продукти, които съм сигурна, че ще бъдат супер интересни и полезни, както за вас, така и за вашите деца най-вече, тъй като за мен е много важно да работя и за дечицата. Първо, защото те са ми голяма слабост. Второ, защото знам, че те са нашето бъдеще. Така, да подобря лидерските си умения. Определено трябва да работя върху това. И да помогна на някого да бъде по-уверен в себе си и да подобри комуникативните си умения.
Това е цел, която е много важна за мен, защото е нещо, което ще помогне и на самата мен и знам, че колко е трудно. Всъщност, май през доста трудности съм минала през последните години и най-вече през последната. Но пък това ми е изградило и ме направи по-уверена в мен и знам, че мога да помогна на някой да направи същото и с себе си. И общо взето, кариерно сме до тук преди някой да ми напише колко голяма работохолик съм. Продължаваме с грижата за самата мен, да си направя профилактични изследвания за всичко възможно. Аз започнах вече някои неща да ги правя. Всичко е наред за сега, което е чудесно. Да си подаря мечтаната усмивка. Определено това е нещо много съкровено. Но знам, че и това ще постигна до края на годината. Да подобря състоянието на кожата си. Определено трябва да се грижа повече и за кожата си. Да се храня по-балансирано. Аз гледам да го правя, старая се, придържам се към това, но съм си го сложила тук, за да ми напомня и да не се отклонявам. Да си подарявам повече разходки, да си правя малки подаръци всеки месец. А именно аз работя и тотално забравям да си подаря нещо и така и да си кажа браво, това е подарък от теб за теб. Да, ходим и с повече на спа определено. Да спя достатъчно, това въобще не ми се отдава, макар че е нещо супер ценно и супер важно и се старая да го правя, но все се случва нещо. Да си правя ледени вани, отскоро практикувам това и е доста интересно как се отразява на тялото ми. То е доста полезно, прочетете малко повече, ако ви е интересно. Йогата я преоткрих и звуковите терапии също, така че продължаваме и с тях. Сега, в пътувания и забавления, общо взето искам да посетя 6 нови държави, да се кача на самолет най-накрая, да отделя повече време на самата себе си. Общо взето искам да се предизвикам, въпреки че съм страшна бъзла, искам да се предизвикам да пътувам някъде сама. Да направя поне 3 офлайн събития за самата себе си. Искам да отида някъде, да оставя телефона, да оставя лаптоп и какво ли още не и да прекарам 3 дена сама със себе си. Благодаря на Йоана, че ми показва това и ме научи това колко е приятно. Да бъда турист в моя град. Има в Банско супер много неща, които мога да ви покажа. Супер много неща, от които аз сама съм се отделила, така че очаквайте влог оттам. Танци и отново танци. Определено това е нещо, което съзнавам колко ме прави щастлива и е начин, по който аз си почивам и се забавлявам. Затова имам огромен късмет, че всъщност част от работата ми е свързана с танци. Супер много съм благодарна на Вселената за това. Финанси, искам просто да успявам да печеля и да се чувствам финансово стабилна с нещата, които обичам. Мислене, да ходя по-често на психолог. Имам страхотна психоложка, която определено супер много ми помогна в моменти, в които не знаех къде е изхода. Така че трябва да по-често да ходя при нея, да чета по 2 книги на месец, да науча един нов език и да подобря английския си определено. Семейните констелации, нещо, което ми е изключително интересно, един нов курс, медитации и да започна да пиша дневник. Аз като малка съм писала, но тук в последно време... Но искам да се обърна малко повече към себе си. Във външния вид, общо взето, искам да организирам малко гардероба си, тъй като имам супер много неща, които даже забравям за тях, че ги имам. И общо взето ще работя за минимализъм, малко или много. Трябва да отида към фризьор, защото ръсото трябва пак да се покаже хубаво върху мен и да използвам повече качествена козметика, което вече мога да кажа, че е започнало. И накрая семейство и приятели, да прекарвам повече време с семейството си, да организирам 2 пътувания само единствено с сестра ми, защото в последно време осъзнах колко ценно ми е времето прекарвано с нея. Да отделям повече време на приятелите си. И така, тук мисля да приключа с този клип. Разказах ви доста. Ще ми бъде интересно дали съм мотивирала някой от вас да направи нещо свързано с това, което аз направих. И знайте, че никога не е късно
да направите нещо за себе си или да планирате нещо за себе си. Понякога просто на нас самите ни трябва малко повече време, за да се организираме и да се фокусираме наистина върху важните неща. Благодаря ви, че сте част от този клип. Благодаря ви, че сте в канала ми и гледате това. Сега ви пожелавам един прекрасен ден и до скоро!